Здравейте, аз съм доктор Попов. Какво да правим след вадене на зъб? От тази неприятна ситуация може да се възстановите по-бързо, ако сте наясни с някои неща. Най-важното нещо, което трябва да знаете е, че кръвният съсирек е най-добрата превръзка за костната рана. И всичко, което ще ви кажа сега, е свързано с това да се образува хубав кръвен съсирек и той да остане в раната, да я запуши добре. Тогава раните в устата зарастват винаги без проблеми. След като се махне зъба, раната най-вероятно ще я зашият и ще я тампонират. Марличката, която се слага, трябва да я притиснете и да я задържите половин час. Половин час не бива да пиете вода, не бива да я ядете няколко часа, както и няколко часа да пушите, ако сте пушач. Не бива да ядете първите 24 часа твърди храни или пък топли, защото може да се предизвика кървене. Много важно нещо е да не се жабурите, да не правите гаргара, да не засмуквате раната, да не пиете с сламка или да дъвчете дъвка. Всичко, което може да предизвика вакуум и измъкване на съсирека от раната, не бива да го правите първите 24 часа. Ако са ви предписани дезинфекционни разтвори, използвайте ги внимателно. Те трябва само да обливат раната, а не да се изплаквате интензивно. Възможно е да се появи кървене. Ако това се случи, сгъвате една-две стерилни марлички, притискате ги на мястото, където е раната и за половин час кървенето трябва да спре. Понякога се налага това да се повтори. Обезболяващи може да пиете още преди да е минало действието на упойката. Обикновено ибупрофен, аналгин, парацетамол са напълно достатъчни. Антибиотиците не са абсолютно задължителни. Пийте антибиотици само ако зъболекарят ви е предписал. Много важно нещо е да не занемарявате хигиената си. Първите 24 часа чистете зъбите си внимателно, за да не бутате с четката раната. Но след 24 часа може да възстановите нормалната си хигиена. След вадене на зъб много често се получава оток. За да бъде отокът по-малък, правете студени компреси в областта на раната. Може да получите и ограничаване в отварянето на устата си. Може да получите изтръпване на някоя област на лицето или загуба на чувствителността, както на устните, така и на езика. Това са временни неща. Възможно е след зарастване на раната, дори няколко седмици след това, от нея да се отделят малки костици. Понякога организма решава, че трябва да изхвърля още нещо и се отделят такива костици. Това не бива да ви притеснява изобщо. Нормално е след 1-2 дена след манипулацията да получите сериозно подобрение. Нещата трябва да се оправят. Ако това не се случи, потърсете зъболекаря си. И така, пожелавам ви бързо възстановяване. Щях да забравя. Много подходящо е след вадене на зъб да изядете един сладолед. Хем ще охладите раната, хем ще си подобрите настроението.